ние сега ще чакаме от тази къща тук, защото чухме нещо. И тук то спрятал тук и мене тук. Здравейте, бе брат. Да го знаете, не, отставка. Ние чухме буквално нещо там, Като... някой да стъпи на нещо. Бе брат, бау, мага. Това мозъкът се стръпва. Не, на тебе ти окото ти изтръпна. И да, и не чуваш. Брат, ама ние, точно когато мерихме нещо там, дигна към 150 на метъра и точно там нещо чухме. Ето тук в тази къща. Е там.